На 3 февруари на Черноморието облачността ще е значителна, почти без валежи. Ще духа силен юг-юго-западен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е 7 градуса, максималната ще достигне 15. За Бургас, Русе, Шумен и Добрич минималните температури ще са от 3 градуса в Русе до 9 в Бургас, за Добрич 7, а в Шумен 4 градуса. Максималните температури ще достигнат най-високи стойности в Бургас – 16 градуса. За Русе 13, в Шумен 14, а в Добрич 15 градуса. Температурата на морската вода е от 6 до 7 градуса, вълнението на морето ще бъде предимно 3 бала. Във Варна в неделя времето ще е облачно с превалявани от дъжд, но максималната температура ще е относително висока за сезона – 14 градуса. В понеделник ще има променлива облачност, а максималната температура ще се понижи до 10 градуса. Във вторник времето ще се запази почти без промяна.